Вие сте с Махалс ТВ, аз съм Диан Каличин и на гости ми е самия аз. Ко става каска? Добре бе, Диане. И за ко сме на гости сега? Почвам ново предаване, което се казва И ко става сега. И в него ще видите най-интересните хора, събития и такива работи. И затова съм си първо гост. А ти заинтересен ли се имаш, бе, Диан? И че как да не, бе? Добре, какво ново покрай тебе? Какво ново покрай мене? Почнал съм албум от вече 2 години. Ново предаване, нови проекти и такива работи. Кога стартира това предаване? Да се надяваме на 11-ти. Там някъде. Пък мога да гледате в интернет. Там някъде. И то с албум кога излиза? От кога го чакам? Много време го чакам. Изчакам и са чакането. Кога излиза? Един Господ знае. Бъде, искаш ли да кажеш нещо на младите? Какво да кажа на младите? Мога да им израпирам нещо. Часовника тик-така, остави го да спи болнака. Той просто чака си влака. Нека чака, нека чака. Ти не чакай, търси. Не бягай, гони. Не мълчи, говори. Голям си точно колкото големи са мечтите ти. Това мога да им кажа. И още нещо мога да им кажа. Първият ми гост е Димчо, за което много му благодаря. Очаквайте работи, които никъде не е казал. Взех да звуча като истински репортер. Абе ще видите. Такова нещо няма. Добре, гледаме те постоянно навсякъде. Глока. Какво е това, бре? Най-яката марка. Насимо, Герата, Бейс. Който иска да пише, има много. За всеки по нещо. Ама ти какво, някакво рекламно лице ли си? Манекен ли си? Аз съм цял манекен. Няма ли гледаш? Добре, нещо друго искаш ли да кажеш? Искам да кажа да очакват първия епизод. Димек ще е втория, защото аз съм на първия. С Димчо, който излиза един бог знае. И накрая в нашото шоу имаме традиция. Един фристайл си ко става ся. Чай да видим сега. И ко става ся, ами ко става ся. И ко става ся, ами на тук седя. Често новото шоу стартира на 11-ти. Ако не е тогава малко ще почакаш 30. Peace.